Аз четох много внимателно позицията на Съюза на съдиите в България и в нея някои неща ми направиха впечатление много силно. Едно, две от тях са ясни категорични твърдения. Първото е свързано с това, че от тук нататък, цитирам почти дословно, ще плащаме скъпо, но манипулативно мисля, че беше правораздаване. И второто беше свързано с отхвърлянето на част от предложенията в парламента. Твърдението беше почти буквално, го цитирам, че е отнет шанса на истински независимите съдии. Бихте ли коментирали какво означава манипулирано правораздаване и какво означава зависима правосъдна система? Нещата, които пряко адресират, нали, и гражданите, и инициативите, а и съдиите, нали, през така, искането за съдебна реформа. Всъщност, наистина нещата имат връзка едно с друго. Голямата ни надежда беше политиците да признаят еднозначно, че авторитет, издигнати от действащи съдии, ще могат да имат решаващ глас в тази самостоятелна колегия съдийска. За съжаление, това не се случи. Въведен е един подход на паритет, което означава, че до голяма степен зависим от персоналния състав на пратениците от парламента и от личностите на двамата председатели на Върховните съдилища. Тоест, съдиите нямат как да излъчат авторитети, които да са в състояние да гарантират израстване в иерархията, основано на постижения, т.е. правораздаване от авторитет. На професионализъм, а не на протекции, да, и на, да, привилегии. От тук насетне възникват страшно много въпроси. Как ще се осигури всъщност този кадрови ресурс, ако съдиите не могат еднозначно да кажат, ние всички заставаме за този съдия. И всъщност ние сме свидетели по-настояще. Константин Пенчев, като член на ВСС, еднозначно каза, аз гласувам, защото не знам нищо срещу колега. Всъщност проблемът е, че трябва да се гласува тогава, когато си наясно какви са качествата на съответния предложен колега. И всъщност от така гласуваната промяна няма абсолютно никаква разлика, освен това, че обличаме нещо в формата на конституционна промяна. И тази конституционна промяна очакваме да промени какво, не е ясно. Всъщност, единственото, което е ясно, че в съдийската квота няма мнозинство на авторитети, припознати като такива от действащите съдии. И трябва да се разчита на благоволението на този или на онзи, изпратен от парламента. Защо ще бъде манипулативно? Нали, сега, от тази гледна точка наистина остава да се надяваме, че все пак членовете на тази комисия, изпратени от парламента, ще имат друга основа за своето решение, не спуснати им директиви от политическа целесъобразност, да, а не, да, по съвест. Да. Защото това е само гледна точка на това какви ще са личностите. Ние искаме да се създадат такива механизми, при които личностите, конкретните, да не са толкова важни, а да не зависи от тези определени хора какви решения ще се взимат, а да зависи от правилата, които са създадени. Тоест, единствената целесъобразност да бъдат правилата и принципите, а не политически или други съображения. Да. Добре, бихте ли коментирали, разбирам, че така позицията на съдията е малко по-различна, но все пак понятието централизирана или някой казват сталински модел на прокуратура. Какво означава това за мен, примерно като потенциален клиент? Нали, на... Ами, като потенциален клиент при централизираната прокуратура, в крайна сметка всичко може да стигне до главния прокурор и всичко главния прокурор може да сведе като задължителни указания до всеки действащ прокурор. От тази гледна точка, на практика, възниква въпросът, който е разпознат и включително и от съда в Страсбург,
кой ще реши по отношение на главния прокурор? Ако всички са му подчинени, кой е този, който ще му прецени? Сега, в контекста на решението, взето от парламента, главният прокурор има решаващ глас, толкова доколкото той заедно с петима души, които са избрани по един или по друг начин, които са му подчинени, решават всичко за прокуратурата. И петима са, са представителите на парламента, т.е. той не се нуждае никога да убеждава. Няма възможност. Разбирам. За контрол. Това ли обяснява... Сега ще ви кажа каква е разликата между един съдия и един прокурор. Аз като съдия си решавам делата, както аз намеря за добре. И едва когато приключа едно дело с краен акт, той отива обжалваем, той отива в следващата инстанция и там този акт може да бъде потвърден, отменен и изменен и така нататък. Докато на практика прокурорите не се произнасят с краен акт. Той може да има някакво убеждение, един конкретен прокурор, може горната инстанция по всяко едно време, неприключило производство, да иземе делото, да му даде указания, да обърне изцяло и за това нещо, кой носи отговорност. Примерно, ако прокурора смята, че това дело няма събрани доказателства или че не трябва да се повдигне обвинение по някаква причина, а горната инстанция го принуди да повдигне обвинение, кой ще носи отговорност после, ако това обвинение не може да бъде доказано в съда, че те са оправдателна присъда и този човек първо, че е изстрадал години наред, бидейки обвиняем, възможно задържан, с всичките последствия за него и за семейството. Кой ще носи отговорност за това нещо? Този човек ще има право единствено на някакво посещение по закона за отговорността на държава, каквито непрекъснато се присъждат. Аз лично гледам много такива дела и виждам грешките на прокуратурата. Само че там няма, всичко е размито. Всъщност, да, историята стои с чупената стомна. Келвай, да, че ще го обезщетим и че ще го оправдаем. В интерес на истината, в контекста на тези очевидни за всеки съдия проблеми, да, пороци, чуваме главния прокурор, който е бивш съдия, да казва, че съдът е виновен за това, че има много оправдателни присъди. Това е под всякаква критика. Ако бивш съдия каже, че съдът му е виновен за оправдателната присъда, без да държи сметка на какво почива обвинението, това е повече от страшно. Същия този главен прокурор кадрува и по-настояще. Можем да си представим въз основа на какво той взима решение. Да, защото пленарният състав, който решава съдбата на всеки един съдия, се състои от всички, включително главния прокурор, включително всички подчинени доскоро прокурори, които ще се върнат след време при 7 годишния мандат, пак ще му бъдат подчинени и зависят от него. Така че това е абсолютна химера, че докато не били членове на ВСС, прокурорите са независими, затова могат да правят всичко. Не са независими. Никога не са независими, за разлика... Трябва да има гаранции. Не става въпрос и тук позицията на съдиите, изобщо въобще не се говори за оставка на главен прокурор, който и да е той. Не е въпрос в това. Аз не ви питам това, аз ви питам концептуално да коментирате. Въпросът е, който и да е главният прокурор, той да не бъде безконтролен. Да има гаранции за това, че примерно когато има данни за извършено престъпление, прокуратурата ще го разследва. А няма да разследва избирателно, защото трябва да се насочи някакво острие срещу този или този. Да се разследват едва ли не по приоритет престъпленията, а не да се разследват кокошкарските кражби, а големи престъпления ние не виждаме да има кой знае какви. Аз поне не знам за някакви сериозни, не говоря за криминалните престъпления, говоря за икономически престъпления. Нима не се извършват в България. А всъщност, допреди 9 ноември, 10 ноември, факт е, че свършената работа от полиция и прокуратурата е осъдителна. Милиция може би тогава. Моля? Милиция може би тогава. Да. Значи,
свършената работа е осъдителна присъда. Няма ли осъдителна присъда, работата не е свършена? Какво виждаме сега? Полицията регистрира свършена работа тогава, когато даде случая на прокуратурата. Прокуратурата отчита свършена работа, когато вкара случая в делото и когато това обвинение не удържи на проверката в съдебното заседание, съда им е виновен. Пълен абсурд. И всъщност съдът е удобното извинение за това, че някой не си е свършил работата, а не дай се Боже, ако целенасочено е вкарано сбърканото обвинение, за да бъде изчистено името на някой провинил. Чисто хипотетично, ако тази верига е така задействана, нали, лошо свършена работа в полицията, лошо свършена работа в прокуратурата, лошо подадено обвинение в съда и силна прокуратура, която може да влияе върху съда, възможно ли е тази хипотеза? Това би ли означавало манипулирано правораздаване? Ами, на практика, ако се изисква от съдиите да постановяват осъдителни присъди, и съдиите съзнават... Изисква ли се? Тогава ще ви задам една въпрос. Изисква ли се от съда? Зависи от съда и от неговия началник. Сега в интерес истината чувам, не съм бил в Пловдив, но чувам, че в този съд осъдителните присъди по времето на господин Цацаров са правило. Изключение са оправдателните присъди. Мога да си дам отговор с оглед на неговото становище, че оправдателната присъда при сбъркано обвинение е проблем за съдията. Ако това е така, е страшно. Няма как да не вкарам тогава малко така уличен жаргон. Това ли е опраскването на съдебната система? Ами, в интерес на истината, не мога също да се ангажирам да кажа какво се влага в този термин, когато... Трябва да се каже какво е опраскване. Ето при, нали, над мен е само Господ, няма как да се каже дали е вярно това. Не можем да говорим кой опрасква съдебната система, не можем да кажем това ли е опраскване. Благодаря ви много. Само да се представите, за да ви запиша. Владимир Вълков се казвам, съдя съм в Софийския районен съд. А вие сте? Диана Поличик на Софийския окръжен съд. Много ви благодаря.